читател Йордан Йовков. Като се пасеше от слънцето, Голглав и Бочехли, началникът на пощенската станция Боянов, тръгваше най-напред на душ и спруста, слизаше след това под сянката на акациите на двора и все тъй бавно и с ръце отзад продължаваше да се разхожда. Това беше една обиколка, която той също като затворник повтаряше по стотина пъти на ден. Станцията, малка крайгранична станция, заемаше едното крило на селския хан, наречен от стопанина му с примирителното име Международна страноприемница. Все пак тая сграда беше нова още и боядисана бяло и зелено, изглеждаше твърде приветлива. Когато Боянов достигнеше противоположния край на хотела, мъчно мушаше да се удържи там и като излагаше на слънцето оголялата си глава, която блясваше за миг като огледало, отиваше да понадникне в кръчмата. Разочарованието му идваше веднага, защото пред него се изпречваше това, което беше виждал хиляда пъти вече. Натезгяха зад една барикада от шишета, напълнени с разноцветни течности, стоеше съдържателят на международната страноприемница. Алекси и прилистваше тефтерите си, но тая работа той вършеше не вече с това усмихнато и сладко лице, с което посрещаше гостите си, а с друго, начумерено и почти свирепо, защото една-две страници само от неговите тефтери го принуждаваха веднага да напусне международното съгласие и да преминава с други думи в положение на война. Лошото му настроение може би беше причината, задето малкото посетители по това време също те мълчаха. Боянов се завърташе из кръчмата, без да каже или да му кажат нещо. Отправяше се уж да седне на някой маса, но от несметените динени кори и семки се подигаше цял рояк мухи. В лицето го удръше горещата светлина, която идеше през прозореца. И като се заглеждаше сами красено и уморено към стената, отдето, както всякога му се усмихваше едно женско лице от рекламния фиш на някаква бирена фабрика, Боянов излизаше навън с още по-пораснало отчаяние. Той минаваше пак от сянката на акациите, изкачваше се на пруста и като че ли уморено тежък път хвърляше се и лягаше на една пейка, удобно и меко постлана. Очите му не виждаха нищо друго, освен едно поле изгоряло сухо, пресечено с прашни пътища, из които от време на време пробягваха вихрушки. Страшната горещина съвсем го разслабваше, разтапяше сякаш мозъка му и, обхванат от непобедима леност, той лежеше без ни една мисъл в главата си, без всяко желание за каквото и да било, отпусната патичен стъпа и неясна болка в душата си. Понякога стреснато тракането на апарата, той скачаше, доближаше се до станцията, но веднага всичката му енергия отпадаше и като забелязваше от прозореца, че раздавачът ангел се връща, дочакваше го, колкото да му придаде разгънатата лента, а сам или започваше бавната си разходка из пруста и под акациите, или най-често лягаше пак на пейката си. Той не усещаше никакво гризене на съвестта си, защото работа в станцията почти нямаше, пък и колкото имаше раздавачът и вършеше сам с готовност и с някаква скрита амбиция. Наистина това го правеше високомерен и надут, но Боянов малко искаше да знае за този глупав, изварено противен човек. Оженен наскоро, той беше толкова подозрителен и ревнив, че заключваше жена си и дохождаше на работа. Глупец, възмущаваше се в ума си Боянов. Кой знае каква хубавица е кривогледата му жена, та я ревнува пък. Но неговите мисли за раздавача и за жена му спират на тая точка и натежалите му клепачи от само себе си се затварят. Тъй минаваше денят. Надвечер беше друго. Горещината намаляваше. Въздухът ставаше прозрачен и мек, прохладен ветрец милваше лицето, ободряваше, вълнуваше кръвта. Боянов не пасеше вече главата си от слънцето и стоеше или пак на пейката. Или се разхождаше назад и напред из двора. Не беше вече той отпуснат и ленив. Мозъкът му се развижваше, той започваше да живее, да мисли, а главно да мечтае. Прекарал младостта си в денонощна служба над апарата, изпитал много неволи и много нужди, живо свидетелство на които бяха хватналите му гърди и без време прегърбената му фигура, той усещаше сега трескава и неугасима жажда да живее,
Прекарваше през ума си всички възможни радости, които не беше изпитал, всички наслаждения, които не познаваше. И малко по малко душата му вземат връх тия необуздани желания, тази опожаряваща мъка за любов и за жена, която изпитва всеки самотник. Кръчките на Боянова започват да стават по-бързи, той гледа прехласнато, очите му са запалени и горят. От сега нататък в неговото въображение неотлъчно стои и го омайва с неотразимата си съблазън. Образът на една жена, която той добре познава, това беше Марусия, дъщерята на Остап Петренко, един от уния казаци, които бяха се настанили в едно съвсем близко, едва на 3-4 км от село. Всеки празничен ден Марусия дохождаше на станцията сама и пеш, и червеният и чедър отдалеч още се люлееше и блещеше измежду нивите, като голямо някакво цвете. Тя пристигаше малко заморена и пламнала от слънцето, но весела, бодра, разминаше с Боянова някоя и друга дума, докато си починяше, след това поискваше перо и мастило, сядаше до една маса под акациите и започваше да пише писма. Тя пишеше много писма, често пъти това траеше 2 или 3 часа. Когато свършваше, Марусия пущаше писмата си в кутията и отново приказваше с Боянова, смееше се и го гледаше доверчиво със сините си очи. Тя имаше руси коси и беше висока и стройна. Боянов ставаше свободен. Говореше много, като постоянно размиваше Марусия със своя руски език и твърде често и продължително спираше очи върху облите гърди и силните бедра на момичето. Най-после тя си отиваше и Боянов със скръп гледаше как червеният и чедър потъва и се губи с нивите. Нейният образ продължаваше да стои във въображението му и вечер до късно не го оставаше да заспи. Той се обвиняваше в нерешителност и несръчност, измисляше хиляди хитрини лукавства, които биха му осигурили пълен успех, ако беше си послужил с тях. Даваше си дума да бъде по-смел и по-нападателен и наред с най-идиличните си планове да предложи ръката си на Марусия, да живее в село с нея и дори да ходи из торобашка и да пусне брада като същински казак. Колеше и други, много по-опасни и рискувани, решаваше да излезе някой празничен ден в нивите извън село, да чака там, докато си покаже червения чадър на Марусия и да я срещне. По това време в полето рядко има хора. Но още на другия ден, наедно, със слънчевата светлина всички тия планове се изпаряваха. Той нямаше нито куража, нито желанието да ги изпълни. Толкова с повече, че твърде на място се припомняше, че Марусия е яка и храбра мама, и нейният чедър, въпреки купринения си плат, има доста здрава дръжка. Освен посещенията на Марусия, Боянов имаше и други малки развлечения. Той обичаше да следи и да наблюдава пътниците, които минаваха и спираха за повече или за по-малко време в хотела. А особено лятно време те бяха доста много. Селото беше на самата граница, имаше пропускателни пости, оттук минаваше главният и най-работен път за Кюстенджа. Минаваха кола, файтони, нерядко автомобили, но преди всичко двама кираджи и татари, работеха най-вече по този път. Бяха известни по цялата околност и техните странни привички, както и пълната противоположност помежду им, даваха повод за най-забавни разговори. Името и на двамата беше едно – Яхя. Но единят бяха нарекли Кара Яхя, защото сам черен той караше изключително черни коне. Докато другият, наречен пък Ак Яхя, караше само бели. Кара Яхя имаше просто открита каруца, но рядко можеше да се намери като него кираджи, който да кара бързо и безмилостно конете си, както него. Той пристигаше и заминаваше като вихрушка, и неговите дръгливи измъчени коне ту галопираха, ту се носеха в най-силен дръз, като постоянно размахваха опашките си, и то не да се бранят от мухите, а защото към шикът на жестокия Кара Яхя постоянно играеше по гърбовете им. Ни дъжд, ни кал, ни каквото и да е лошо време, можеха да спрат този черен дявол. Ценяха го най-вече за бързината и за това с него пътуваха търговци и също хора, които имаха важна и неотложна работа. Ак Яхя, напротив, беше спокоен, отдаложен, нелишен дори от известен шик.
Каруцата, която той имаше, а същото и конете му, сякаш не бяха толкова за печалба, колкото за лично удоволствие. И от една любов само към спорт. Той впрягаше всякога три кони, всички чисти и бели, като лебеди, охранени, спокойни, разглезени почти от нежните грижи, които ги заобикаляха. Те се приближаваха към хотела отмерено, равно, обкръжени от облак прах и от звуци, които разсипваха звънците им. И когато те спираха пред хотела, уния, които се случаха там, не можеха да не се спрат и да огледат тия красиви животни. Нетруфени с великолепна сбруя, окичани с киридани и разноцветни ширити. Колата на Аглия Хя също не беше лишена от удобство и разкош. Тя беше покрита бричко, облечена отвътре с червен плюш, с малки околчести огледалца по стените. Нещо необходимо, тъй като с Ака и Ахя пътуваха най-вече жени. Пристигането на бричката с белите коне беше същински празник за Боянова. Дори що ме забележаше отдалече, още той прибързваше да си тури единствената гумена яка, да посреше косите си, да постъкми дрехите си. И имаше защо. Щом бричката спираше, Ака и Ахя слизаше, минаваше от страна и откопчаваше кожаните завеси, които затваряха двете врата. И ето, една след друга наслизваха млади туркини. Скопринени фирджи, възбърнати от кръста нагоре до началото, открити до толкова, че все още можеха да се виждат кръглите бели лица, изписани вежди, дяволите очи и червени като цвят усни. Те пристигаха обикновено към обяд, влизаха направо в градината, седяха под акациите и почваха да се хранят, като затрупаха масите с провизии. В един само миг от всички страни изобикаляха кокошки, то прекалено смели, то уязливи, но двете кучета на Алекси, Кина и Мечо, едното малко и черно, другото голямо и жълто, успяваха вече да завършат най-близко познанство с гостите. Дори и тия животни чувствуваха добре разликата между пътниците. Защото докато търговците на Караяхя, погълнати от грижите си, приказаха помежду си и се хранеха, без да обръщат ни най-малко внимание на двете кучета, които ги гледаха с умилителни очи и не преставаха да въртят опашки на хляба им. Сега всички бяха добре, кокошките се гонеха, избусилиха заради някоя труха, а Кина и Нечо поимаха лакомо залъци направо от каносаните пръсти на хънамките. Младите жени, възбудени от любопитството, което ги обгръщаше, изненадани от тази особена прелест, която сами добиваха сред този див селски кът, се оживяваха от минута на минута, чароликаха като птички, смееха се и най-хубавите от тях, които бяха и най-смели, отправяха загадъчни погледи към Боянова, който стоеше в проста и с престорено равнодушие, гледаше към тях. Всичко това, за жалост, траеше час, най-много час и половина. Веселата дружина отново се качваше в бричката, строгата ръка на Акия Хя закопчаваше пак кожени си завеси. Той се качваше сам и белите кони потегляха все тъй хубави и стройни, още по-горди, сякаш от скъпия товар, който носеха. Последните гласове и весел смях заглъхваха в шума на колелата и на звънците, но Боянов продължаваше да гледа след бричката и като че виждаше още изписаните вежди и лучистите погледи по тях. Той се връщаше из една дълбока въздишка, която съвсем неволно се откъртваше от градите му, тръшкаше се на пейката. Над вечер дохождаше началникът на митницата Топузов и те дълго приказваха за пътниците, които бяха видели и двамата. Непоследък Маруся, кой знае защо, престана да ухожда и Боянов изгубил всяка надежда да види червения чадър някъде из нивите, започна да следи само пътниците. Ранодушно, ако не и се омраза дори, той посрещаше Караяхя и неговите клиенти. Но едното появяване само на бричката с белите коне стигаше, за да затупа от радост сърцето му и някакви сладки и смътни предчувствия да се разлее в душата му. Не всякога неговите очаквания се сбъдваха. Много често от бричката на Акияхя, на место млади хъням изписани вежди, слизаха стари баби, грозни тетарки, жълти лица и продълговати очи, или пък някой болен лежеше в колата, затрупан толкова с много свъз главници и завивки, че не можеше да се познае мъж ли беше или жена. Боянов лесно се примиряваше с разочарованието си, чакаше да измие над тия три или четири дни,
след които бричката на Ак-Яхя отново щеше да се появи. Веднъж излегнат на пейката и захласнат в мислите си, той чу зад себе си познатията и любим звън на звънци, скочи като усилене си обърна, пред хотела беше спрела бричката с белите коне. Чудно нещо, друг път той я забелязваше още, щом се покажеше от баира, следеше как изминава всяко едно разстояние между телеграфните стълбове, докато се спущаше вдолу, за да се появи след малко съвсем ясно срещу хотела. Но сега той съвсем не беше забелязал. При това точният всякога Ак-Яхя беше дошел много късно. Слънцето беше превалило вече на залязване. Уянов искаше да отиде да постъкми туалета си, но не можеше да откъса очи от бричката. Слязоха трима души. Възстара жена, доста напълняла, облечена в тъмни дрехи, един висок мъж на нейна възраст, му суха с бледо и болнаво лице. И най-после, едно млато, най-много 18 годишно момиче, облечено в бяло, без шапка, с един само тъмно син вуал, който след като се бръщаше косите и спущаше надолу дългите си краища, че госпожицата беше изварено стройна и хубава, която беше успял вече да забележи името и което още повече го занимаваше, беше веселата и жизнерадост и половина. Високият мъж и жената си говореха нещо твърде важно, както се виждаше, защото и двамата имаха загрижен вид и придружаваха думите си жестове. Младото момиче бързо ги изпреварваше, след това се повръщаше към тях и подхвърляше по някоя друга дума, но които старите хора не даваха ухо, защото без да прекъснат разговорът си, само изглеждаха с този полусърдит и полувесел поглед, с който се посрещат лудориите на децата. Те дойдоха и седнаха по акациите в градината. «Ах, колко хубаво е тук!» – извика младото момиче. Тя се завъртя навсякъде, откъса няколко цветя, разбърка целия босилик и то тъй, че приятният дъх достигна чак до Боянова. Подплаши коколчките и за няколко минути само успя тъй да се сприятели с Кина и Мечо, че те вече не се отделяха от нея и вървяха в стъпките. Изведнъж тя забеляза едва му сега Боянова. Вгледа се в него, нещо насмешливо и дяволите мина по лицето и след това се обърна и заигра с кучетата. Но след малко тя пак се възви, като видя, че той втренчено я гледа, съвсем смело и съвсем свободно каза: «Добър вечер!» Боянов трепна, смути се, премести се без нужда от единия си крак на другия, накани се да каже нещо, но тя беше се обърнала вече гърбом към него и той глупаво и сконфузено се усмихна. Стори му се, че облите рамене на момичето някак конвулсивно потрепват. «Чудно момиче», помисли си Боянов и продължаваше да се усмихва. Дойде Ак-Яхя и от думите му Боянов разбра, че тъй като часът минава 6, той се съмнява дали ще ги пуснат да преминат границата. Все пак настояваше той да се опитат и ако не ги пуснат, ще се върне да пренощи от тук. Те се качиха на колата и заминаха. Бояно се втурна в стаята си и през прозореца изпращаше с очи удалечаващата се кола. «Дано не ги пуснат, дано не ги пуснат», говореше си той развълнуван, ухванат от безпокойство и радост. Той виждаше още хубавото лице на госпожицата, обърната и загледана в него. «Добър вечер, добър вечер!» повтаряше той като луд и правеше смешни поклони към стената. «Добър вечер, госпожице, добър вечер!» Те се върнаха. Боянов ги посрещна, сварил вече детури яката си, постъкмени и сресен. Попитаха могат ли да подадат телеграма. Той иначе се им услужи. Знаеше вече имената им, де са и къде отиват. След малко като от колешни познатите седяха около една валчеста маса, под акациите и приказваха. «От 2 години, значи сте тук», говореше високия господин, който се казваше Лозев. «От 2 години в тая пустиня, в тоя яр бекир много, и струва ми се господин Боянов и вие като мен не сте май и добре със здравето. Имате малария, може би?» «А, не, нищо не ми е, здрав съм. Но знаете, лошата храна, седещия живот...» «Е, да, ех, да. А семейството ви, господин Боянов?» Пак тъй съчувствено си обърна госпожат. «Е, в града, нали, разбирате ли ги, колко деца имате?» «Аз не съм женен, госпожо, ерген съм». И без да се смути ни най-малко, Боянов погледна госпожицата и си усмихна.
снисходително някак, като че искаше да каже: колко недоглеждат и колко глупави понякога са старите хора, нали? Госпожица Вяра му кимна с глава и също се усмихна. Ах, мамо, извика тя, не виждаш ли, че господин Боянов е млад човек? Лицето й беше сериозно, но в очите й, които обгръщаха цялата фигура на Боянов, и като че и през шапката му виждаха, че главата му е без коса, бликаше весел и нездържим смях. Госпожа Лосева се извини, като казваше, че човек всякога може да сбърка. Е да, говореше някак смутено господин Лозев. Вечеряха наедно. Боянов се освободи от всяко стеснение, обхванат от същинска треска, говореше непрекъснато, разправи откъде беше започнал службата си и в кои градове беше стоял. Разпростря се особено надълго да описва скарването си с някакъв си големец, който го преследвал и на чиято отмъстително си дължи и захвърлянето му в това отстранено и диво село. Той забрави дете, но непрекъсна нито минута да говори. От време на време той срещаше погледа на госпожица Вяра, сета изпитателно и някак зачудено, спрян на него. На устните играеше се тази едва уловима усмивка. Благодаря още повече от нейното внимание, Боянов продължаваше безкрайните си разкази. Старите хора, както се виждаше, отдавна бяха престанали да го слушат, но одобрително поклащаха глава. Е да, често говореше господин Лозев. Те привършваха вечерите си, едва сега можеха да забележат на време, че наоколо някак много светло. Месецът беше изгрял. По дрехите им и по земята каците хвърляха черните си сенки, изпъстрени с трептящи прилични на жълтици петна. Нощта беше топла, тиха и с една неотразима сила зовеше навън. Решиха да се разходят и само когато бяха вече извън село, пред тях се откри всичката прелест на лунните нощи в полето. Хоризонтът не се виждаше, не се изпречваха никъде масивните тежки очертания на планини. Нямаше ни гори, ни дървета. От всички страни ги обгръщаше само една глуха и млечно бяла пустота. На тях широко се разсилваше небето, запалило сега само най-едрите си звезди, с белия светъл диск на месеца пред тях. Беше тъй тихо, че отсечено и ясно долиташе всеки звук. Чуваха се звънци, но стадата не се виждаха. Обаждаше се тук пред тях път пътъкът и свиваше някъде кони след той, също тъй ясно се чуваше как прахти. Отсреща някъде слизаха кола, навярно натоварени с снопи, защото скриптяха непрекъснато и остро изведнъж оттам младежки гласове и запяха провлечена и страстна татарска песен. Госпожица Вяра беше много весела, като изпреварваше надалеч компанията, тичаща сама, и белите дрехи блестяха като сняг, като че върху тях се събираха всичките лучи на луната. До се връщаше назад, спираше се и гледаше към небето и тогас, Боянов ясно виждаше цялото й лице, и очите й, изпълнени с възторг, и с лучи, и тъмни венец на косите й, и краищата на вуала й, които се развяваха под раменете й, също като крила. Господи, откъде дойде това щастие за него? Той буден ли или виждаше измамлен някакъв сън? Едно страстно желание усещаше той, да тича наедно с нея, да споделя всички ти лодори. И когато тя спряна някъде, се загледваше в някоя звезда, да бъде близо при нея, погледът му да се слива с нейния и наедно с него да отива към небето, като молитва, като благодарност към Бога, като песен. Всичко това минаваше през ума на Боянова, но той нямаше тая смелост, пък и уважението, което дължеше към старите, го задържаше. Все пак никога не му е било тъй весело и тъй леко на душата и загледан стройната фигура на момичето, която плуваше из лунната светлина като бяло някакво видение. Той говореше без спир, говореше без умора, обаждаше ли се от някъде кучета, почваше да говори за овчарство. Обаждаше ли се под пъдък, говореше за лов. Ако по госпожица Вяра спомнеше с името на някоя звезда, започваше уроци по астрономия. И макар, че беше еднакво непосветен във всичко, струваше му се, че говори интересно и хубаво, като никога. Ободряваше го преди всичко госпожица Вяра, която го слушаше и понякога му отговаряше.
Веднъж, дори когато бяха наблизо, стори му се, че тя твърде интимно, макар и за малко време, го хвана под ръка. Че тая чудна разходка можеше да има край, това е пресум, не минаваше на Боянова. Но ето, съвсем неочаквано госпожа Лозева се оплака, че е уморена и че усеща тръпки. Върнаха се веднага в хотела и като си пожелаха лека нощ, прибраха се в стаите си. Боянов не бързаше нито да запали лампата си, нито да се съблече да си легне. Той стоеше сред стаята си, тъй както беше влязъл, слисан, втрещен, умаян, сякаш от някакъв странен сън. Една стена само го далеше от стаята, където беше Вяра, и Боянов напрягаше слуха си, за да долови и най-слабия шум. Изведнъж, оттам се раздаде оплашения вик на госпожа Лозева. След това Вяра високо и весело се разсмя и сред шума и бързите стъпки, които не можеха да бъдат освен нейни, нищо стъклено падна и се счупи. Отново старата жена се развика по-тревожно и оплашено. Без да чака повече, Боянов изскочи навън. Насреща му беше Вяра, но тя се смееше. А господин Боянов, елате, моля ви се, нещо е влязло в стаята ни, хвърчи. Боянов храбро се втурна вътре. О, Боже, колко се оплаших, говореше съвсем пръбленяла госпожа Лозева. Вижте, господин Боянов, Вяра, дръж по-близо лампата. Тук, вижте, господин Боянов, тук, зад пърдето. Вяра, не се увирай толкова сблизо. Боянов повдигна пърдето и надникне в горната част на прозореца. Нищо не се виждаше. Той раздруса силно пърдето. Изведнъж нещо черно се удари в стъклото, отскочи на страна и съвсем безшумно се изгуби. Ето го, извика Вяра. Прилеп, прилеп било. Наистина, това беше прилип. Той направи няколко кръга близо до тавана и отново се удари в прозореца. Боянов се покачи на масата, Вяра държеше лампата. Чу се остър и писклив звук, като че изцъртя мишка. Хванал го, извика Боянов. И слезе от масата. Ах, господин Боянов, как ви се боите? Извика госпожа Лозева, като гледаше луспистите криле, които се подаваха изпод пръстите на Боянов. Господи, че то същинска мишка, сякаш че... Вяра, на страна ти казах. А, господин Боянов, как не се боите? А, ще се боя, колко съм ги ловил. Но изведнъж Боянов изох. Прилипът беше го ухапал, но той не го изтърва. Нито пък показа вид, че го боли. Но Вяра добре забеляза измененото му лице. Ухапа ли ви? Не, не, съвсем малко. Той поиска да лови прилипата и че да не може да го достига с острите си зъби, на пръста му се показа струйка кръв. Кръв, извика Вяра, че той много ви ухапал. Много ли? Обезпокои си госпожа Лозева. Покажете, господин Боянов. Нищо, нищо няма. Дребна работа и не се безпокойте, моля ви се. Боянов пренебрежително се усмихваше и криеше ръката си. Жените настояваха да видят раната. Чакайте, аз ще ви привържа, извика Вяра и остави лампата. Да, Верче, насърчи я госпожа Лозева. Виж там в куфъра ще намериш нещо. Не може, господин Боянов, рана е това. Прибраха прилипа в една празна кутия и Боянов ще не ще трябваше да даде ръката си, за да превърже Вяра. Всъщност, нищо по-приятно не можеше да има за него това и когато младото момиче с една сръчност придобита навярно от болниците, дуреше върху раната памук и след това завиваше около пръста му взетия, кой знае от епин, Боянов цял тръпнаше от блаженство. Внимателно следеше всяко движение на нейните тънки розови по краищата пръсти. Дойде и господин Лозев. Той се бил позабавил при Акяхя. Историята на прилипа, разказване почти едновременно от всички, той слуша с благосклонна и кротка усмивка. Прилипът не е лошо животно, каза той. Той носи щастие. И господин Лосев разказа това жестоко до нейде суеверие, че ако се заколи прилип, но не с нощ, а с златна пара и главата му се зашива възглавницата на някого, то нася сигурно щастие. Слушате ли, господин Боянов? Извика Вяра. Да направите и ви това, ще бъдете щастлив, но тогава вземете го ви, госпожице. Не, аз съм, ще ви направете това. И нейната усмивка и гласът и сякаш подчертаваха, че именно Боянов е човекът, който преди всичко се нуждае от щастие.
Отново те си пожелаха лека нощ и се разделиха. Буено се котията с прилипа и се прибра в стаята си, но той можа да заспи едва разсънване. На другия ден той изпращаше гостите. Когато всички бяха се качили на бричката и белите коне извили шиите си на дъга потегляха, Вяра се показа на прозореца, обърна се към него и сред шума на колелетата и на звънците той чу думите й. Пазете прилепа, той ще ви донесе щастие. Боянов не можа да отговори, защото бричката беше далеч. Но той остана на мястото си сета и усмихнат и се гледа подир бричката, което все повече и повече се отдалечаваше. И най-после зави се затули за товошките и сградите на самата граница. Едва сега усмивката изчезна от лицето на Боянова. Той отправи погледа си към земята и се замисли. Преди една минута само щастлив и весел той се усети смазан, убит, налегнат от страшна скръб, което помрачаваше душата му и разслабваше всичките му стави. Едно беше ясно за него, той пак така сам и нещастен, както по-рано. Но това трае само миг. В памета му живо ясно възкръсна всичко, което беше се случило миналата нощ. И това не беше сън, а съща истина. И беше станало не с други, а с него, с Боян Боянов. Този отрикнат от хората човек, когато смятаха за неспособен да спечели вниманието и на последната жена. А ето тя, Вяра, най-хубавата и най-прелесната от всички жени. Развеселен с гордо изправена глава, Боянов тръгна към станцията. В пруста той срещна ангела и за голямо очудване на вечно намръщения раздавач, той най-сърдечно се разговори с него. Боянов не се задържа тук и слезе на двора. Щом го видяха мечо и кина удариха на бяг, тъй като той ги гонеше понякога с камъни заради пакостите им в кухните, но сега Боянов най-приятелски ги помами и за да спечели още повече доверието им, върна се и им изнесе хляб. Двете кучета въртяха опашките си и между всеки зала го гледаха право в очите, като че искаха да кажат. Да, същото и тя не даваше хляб. И такива думи, като че идеха от всякъде, от градината, където тя беше брала цветя, и от акациите, под които беше стояла, и от стълбите, и от пруста, където беше минала. Тя беше тук. Говореше всичко наоколо и се усмихваше, както се усмихваше и Боянов. Той тръгна под сянката на акациите, на всеки две-три крачки се спираше и поднасяше до устните си привързания си пръст. Ниче го болеше, не. Той целуваше само това място, където бяха се докоснали нейните тънки розови на върховете пръсти. Не трябваше ли да спре и извика, колкото го глас държи, аз, Боян Боянов, съм най-щастливият човек. От сега нататък той не можеше да държи привързания си пръст инак, освен разперени напред. Нека го забележи всеки, нека го попита всеки какво му е станало, за да им разкаже. Това съвсем не е тъй обикновена и проста история, както може да помисли някой. И наистина, когато над вечер Топузов дойде в селото и видя привързания пръст на Боянова, първите му думи бяха: «Що? Порязал ли си Боянчо?» «Не, съвсем не». Той взе под ръка приятеля си, отведе го под сянката на акациите и натълко и на широко му разказа историята на прилипа. И тъй като Топузов беше търпелив слушател, милостивото му сърце се отдуваваше съчувствено на всяка чужда болка, Боянов не само повтори разказа си, но го и по трети, като откриваше и добавяше все нови и нови подробности. Сетай възбуден и весел се прибра той вечерта в стаята си. Прилепът поставен сега в прана стъкленица от един галванически елемент, лекланше, уморен от напразните си усилия да се освободи, беше отпуснал крилете си, примирен със съдбата си, спокоен. Дори откритите му зъбки, които се валееха под острата му муцуна, не умяваха нищо като усмивка. Боянов също се усмихваше, както беше се усмихвал през целия ден, обхванат от една безкрайна симпатия и благодарност към това уродливо сгърче. «Приятелю», шепнеше му той, «ти си причината на всичко.
ти донесе това щастие. Но чакай, много нещо има още да стане. Мина му през ума да му се отплати и да го пусне на свобода, но веднага си припомни думите на Вяра. Пазете прилипа, той ще ви донесе щастие. Не, той няма да го пусне. Ще се опита някак да го охрани, за да го запази жив. Малко ли опитомени животни има? Да спи Боянов не можеше. Беше също такава ясна и лунна нощ, както миналата вечер. Той излезе и тръгна да се скита из полето. Заредиха се предишните дни, горещи, еднообразни и скучни. От пейката в пруста Боянов виждаше как и снивите, снопите все повече и повече намаляват, очистените стърнища се сливаха с пожълтелите поляни и цялото поле изсъхнало прашно, заприличваше на пустиня. Селените работеха по харманите си, станцията не идваше почти никой. Едничкото разнообразие в това мъртвило бяха, както по-рано от пътниците. Накарая хя и на неговите търговци, Боянов не обръщаше внимание, не го занимаваха дори и хубавите ханами на Ак и Ахя. Но самата бричка и белите коне му бяха станали някак особено скъпи и той не можеше да не се развълнува, когато ги види. Струваше му се, че те са създадени и съществуват само за Вяра. За това са тъй хубави, за нея пеят звънците вин. Ака Яхя стана най-добър приятел на Боянов. И с този мил и добър човек той обичаше да разговаря при всяко негово пристигане. Говореха за много работи, но преди всичко спомниха си за някогашните пътниците и близки на Боянова. Любезен към всички, Ахяхя си даваше вече всичко си спомня добре, макар че много работи отдавна вече беше забравил. Но за друго Боянов не можеше да говори. Раната на пръста му от коле беше заздравяла. Но той още намахваше превръзката и продължаваше да разказва историята на прилепа. Често пъти, когато приятелите му бяха залисани съвсем други разговори, той неочаквано показваше пръста си и говореше. Чудно животно е той прилепът. Трябва да има някаква отрова на зъбите си. Толкова време стана и на, не можа да оздравя. И той започваше известни на всички вече разказ. Мнозина се шегуваха с него, като нарочно го подсещаха да разказва за прилепа, само за да се посмеят. И той, без да се досети, че се подиграват с него, разказваше пак. Но всичко това най-после започна да омръзва и веднъж ветеринарният фелчер, разсърден, защото губеше на табла му език. Остави се ти с твоя прилеп, чухме. Не виждаш ли какъв си изсъхнал, станал си и ти същински прилеп. Късо и бухал, добави пограничният офицер. Всички се засмях. Това обиди Боянова и той почна да става по-предпазлив и да се уединява. И ако не го оставяха да приказва за това, което постоянно го занимаваше, никой не можеше да му попречи да мисли за него, колкото си иска. И то той тъй правеше. Спомняше си всичко, възобновяваше в ума си най-малките дреболии, случайните постъпки и думи на Вяра, откриваше особен скрит в тях смисъл. Уверяваше се всякак, че това, което се случи, нито е тъй маловажно, нито пък ще остана без повече последици. Напротив, най-хубавото щеше да дойде от сега нататък. Пазете прилипа, той ще ви донесе щастие. Какво можеха да значат тия думи, освен едно ясно обещание, едно едва прикрито обяснение? Не можа ли да се мисли, че ако тя още не го обича толкова, колкото той не е, все пак не е съвсем равнодушна и че с течение на времето... Да, най-хубавото те първа ще дойде. И увлечен с мечтите си, Боянов неусетно преправяше спомените си, приначаваше, преувеличаваше, измисляше. И малко по малко от той, което наистина беше се случило, и от измисленото отпосле той създаде една странна смес, една сладка лъжа, в която той напълно вярваше или се мъчеше да вярва. Толкова с повече, че Топозов продължаваше да се отнася все тъй доверчиво към изповедите му, без да забелязва каквото и да било противоречие. Понякога, след като беше говорил с Ак и Ахя, той се връщаше зарадван и усмихнат. «А, весел си днес, Боянчо», — говореше му Топозов. «Да», — отвръщаше някак скромно той. «Има много здраве. Добре е били нашите. Ак и Ахя ги вижда в Тюстенче».
Нашите това бяха, разбира се, Вяра и родителите. И, а пък Якехан нито беше ги виждал, нито беше ги чувал. Друг път Боянов биваше напротив, много загрижен. И сме май добре, говореше той на топузова и въздъхваше. Вяра е била малко болна. Ех, няма какво да мислиш толкова, утешаваше го добрия топузов. Хора сме, ще се разболее човек, ще оздравя. Боянов наистина се утешаваше. И още на другия ден, когато Топузов го запитваше, както всякога, как си, Боянчо, как си, той отговаряше. Мога да ти го кажа с три думи. Вяра, той подчертаваше тая дума, надежда и любов. Неговото държание се измени. Изглеждаше самоуверен, с повдигнато достоинство, като човек, който напълно разбира положението си и съобразно с него отмерва всяка своя постъпка. Маруси отново почна да дохожда всеки неделен ден. Изглеждаше още по-разсъвтяло и по-хубаво, но въпреки голямата съблазън, той се държеше към нея въздържано и хладно, като че едната помисъл само можеше да оскърби целомъдрието му на човек, чието сърце принадлежи на друга. Маруся забелязваше тая разлика и като го гледаше зачуден, оплакваше се, че ще не получава писмата, които чака толкова отдавна. Поено знаеше, че тя беше сгодена. Разбирам ви, госпожице, тежко е, знам. И аз чакам също такива писма, каквито чакате и ви. Как? Господин Боянов, те сте сгоден? Да, има такво с нещо. Той повече не се простираше, макар че Марус се ставаше любопитна и още по-зачудено го гледаше със сините си очи. А наистина, тя тъй беше се разхубавила. Дните те чаха. От време на време минаваше бричката с белите коне и Боянов се с по-голяма и по-голяма радост и посрещаше и изпращаше. Струваше му се, че тя отива и се връща не да пренася пътници, а само да мине от тук, да мине покрай него и след това да отиде там, където беше тя. Това като че беше една служба задължителна, необходима, докато най-после дойдеше оня ден, когато тя щеше да се върне с пътниците, на които преди всичко принадлежеше. Той беше определил вече този ден, очакваше го, тръпнеше пред близкото щастие и ставаше нетърпелив. И вечер, когато се смръчаваше и ставаше по-хладно, той сядаше на пейката в пруст. През склоните на кацайте светеха звезди и с топлия въздух летяха бръмбари. Удриха се в нещо и падаха на земята, като дъждовни капки. Нещо хвърчеше наоколо, мяркаха се някакви крила, но тихо, предпазливо, безшумно. Прилепи. Тето се появяваха за миг на светлото, чупеха изведнъж посоката си и се губеха в тъмнината. Боено се усмихва. Той повече не ги следи, но се радва на присъствието им. Усеща невидимата мрежа, която те плетяха наоколо му. Мрежа от мечти и сладки сънища. За какво не мислеше той тогава? Какво не си спомняше? Какви картини не се рисуваха в пламналото му въображение? Виждаше Вяра и приказваше с нея. Четеше нейни писма, по същия чудотворен начин отиваше след това при нея и гледаше през рамото й, когато тя пък четеше неговите. Най-после той се виждаше изправен пред апарата, изненадан, развълнуван, разгъва с треперещи ръце лентата и чете. Тръгвам. Излез границата. Вяра. На границата. Той ще бъде там, разбира се, и много по-рано, отколкото трябва. И ето, задава се бричката с белите коне. Звънците пеят на прозореца, се показва усмихнатото лице. И на малка бяла ръка размахва кърпа. Първата среща след това, развълнуваните и прекъсвани разговори, замъчителната раздяла за безкрайно дългото време, прекарано в очакване. Топузов, който също е тук, не може да удържи сълзите си. Акехя седи на капарата и се усмихва, доволен и възгордян, че е донесъл това щастие. Качват се на бричката и към село. Боянов иска да го видят всички, да се похвали, да покаже щастието си. И всичко взема друг вид. Влизането в село се превръща в триумфално някакво посрещане. Народ от двете страни на пътя е една гъста и разноцветна навалица, което няма край. И всички гледат него и разбира се и нея, която седи наред с него хубава, сияща от радост и щастие. И те съвсем не са в бричка, а в коляска, открита, голяма, също такава,
каквато я има по някои картини, и коните са пак тъй бели, много по-хубави, по-горди и по-наперени. Боянов гледа на всички хора като на братя, кланя се и се усмихва. Той ясно чува, че някой говори. Този Боян Боянов, началникът, не, директорът на пощите, не, не. Този Боян Боянов, министърът на пощите и телеграфиите, който се жени за госпожица Вяра Лозева. И всички повтаря това. Но между тия лица той вижда едно начумерено, сърдито зло, ангел раздавача. Той не се радва, лицето му тъмне от злоба и завист. Ито и ветеринарния фелчер и пограничния офицер с грабавото лице. Вишко какъв е сух, говори ветеринарният и сочи Боянов. Същински прилип. Кажи бухал, отговаря офицерът и двамата се превиват от смях. Карай, вика на кучеяша Боянов. Кипнал от яд. Карай, право срещу тях. Стъпчи ги, прекъси ги, лупи ги. И неговият гняв е тъй силен, че Боянов става на крака, но веднага се ободрява и дохожда на себе си. Топлата нощ и лунната светлина, която се строи на бели потоци между листите на акациите, го вика навън, той гръва шапка да си тича в полето. И както беше правил неведнъж, той минава по същия той път, по който бяха минали някога с Вяра. Спира се там, където бяха се спирали. Припомня си всяка случка и всяка нейна дума. И увлечен се повече и повече, той вече не вижда нищо друго пред себе си, освен бялото видение на една жена. Огряна от месеца, усмихната, обещаваща и загледан в нея. Боянов сякаш не върви, а тича из полето като безумен. Късно през нощта той се връща в стаята си и се хвърля на леглото. Но той е много възбуден и много уморен, за да може да заспи. Стаята е тъмна, но с ръчевната рамка на прозореца свети синьото сияние на лунната нощ. Един полегач и под светлина пронизва мрака и най-но с него сякаш нахлува опияняващата нега на лятната нощ. Боянов затваря очи, опитва се да заспи, но усеща сърцето си да бие често. В кипналата му кръв се събуждат желания, които го обгарят като пламъци. Усмихнатият образ на Вяра изведнъж изчезва. И на негово място се появява Марусия, едра, силна, с полузамрежени от поход очи. Тя обвива силните си ръце около него, притиска се, обгаря го с горещото си дишане. Спокойствието напусна за всякога Боянова. Нощите му минаваха в полубудно, полусънно състояние, изпълнени с нелепи сънища, прекъсвани от мъчителна и страшна мора. Дните в мечти, които също тъй приличаха на вълнуване. Той без това не беше здрав, но сега отслабна още повече, лицето му повехна и се проточи, и само очите му неспокойно и трескаво горяха. Той почна да се уединява, да избяга всички. Беше тъй разсеян, че говореше глупости, които караха другарите му да се споглещат и да си правят с някаквото той не е твърде с ума си. Неговото положение още повече се влоши, когато дойде есента и времето се разхлади. Той и закашля зле и отпадна съвсем. Топузов най-сериозно го убеждаваше да вземе отпуск и да отиде в града при лекар. Може да постъпи в болницата, докато се поправи. Дори и намръщения ангел му говори един ден същото, макар че стой на доти важен тон, с който възрастните хора говорят на децата. Само той не се мислеше за сериозно болен и не мираше безпокойствата на другите за преувеличение. Но и грижите за здравето му малко го занимаваха. Не се интересуваше и от службата си, която всецяло беше предал на ангела. Той живееше само с мечтите си, следеше бричката с белите коне, чакаше и надяваше се. Прилипът отдавна беше умрял, но при все това той направи точно тъй, както беше разказал господин Лосев. И когато вечер слагаше глава на възглавницата си, той знаеше, че вътре в нея зашит чудотворен талисман. Дните се нежеха един след друг. Изведнъж времето се развали. Откъм север се повлякоха мъгли. Заваля дъжд. Боянов се кашля още по-зле. Отслабна съвсем и вече легна.
Едва имаше сили да стане и да излезе навън, колкото да разгледа пътищата и да види не се ли задават кола. Но кълта и лошото време бяха спрели всяко движение. Понякога само се появяваше Караяхя. Не се спираше дори и пред хотела, гонеше черните си коне и с лапавицата. Сам черен, напъсен, сякаш зловещо въплъщение на лошото време, на нещастието на самата зла и отмъстителна съдба. Настръхна от хладните тръпки, които усещаше, докато гледаше след Караяхя. Бояно се прибираше в стаята си и пак лягаше. Дъждът удряше по стъклото на прозорец. Навън вятърът шумеше в клоните на акациите. Както по-рано, Боянов не се смяташе за опасно болен. Той лежеше и тъй му беше добре, че е сам, че никой не му пречи и не го безпокои. И загледа в една точка. С трескавите си и пламнали очи той мислеше за оная чудна кола с бели коне, която щеше да донесе неговото щастие.